Приятели, попаднах в училището на Бъни. Сега имат часове, а аз съм до шкафчетата им. Аз съм техен луд фен. Ще се снимам с една от тях. Ще намеря шкафчето на Даяна и ще покажа какво има вътре. Вижте, това е шкафчето на Даяна. Приятели, това определено е шкафчето на Даяна. Утре среща с мажоретките. Можете ли да си представите? Момичета, чакайте. Кой е това? Някой се промъква в шкафчето на Даяна. Хей, кой си ти? Приятели, намерих жабите. Това са враговете на Даяна. Те са ужасни. Те не харесват мажоретките Бъни. Явно е лудият фен на Бъни. Напразно се озова при нас. Ти си фен на Бъни, ама те те мразят. По-добре се махни от погледа им. Приятели, представете ли си,